Здравейте! След съвпада на Венера и на Юпитер в знака на Рак, който толкова много говорихме за него и толкова хора ми споделиха, че при тях са започнали да се случват едни доста хубави и интересни процеси, все пак реших да ви поговоря малко и за Венера, която на 13 ще влезе в знака на Лъва и ще остане там до 9 юли. Не толкова дълго време, но все пак как тя ще повлияе малката благодетелка в този огнен знак, какво да очаква всяка една зодия по-отделно. Разбира се, ще оставя и времеви марки, за да може спокойно да влезете да изследвате за вашата си зодия, но нека най-напред да започнем от там, че всъщност, колко интересно, Венера влиза в знака на Лъва и то много в синхрон с това събитие, което вълнува цял свят. Световното по футбол. Защо? Всъщност, когато заговорим за състезания, винаги се сещаме за Марс. Обаче, тук има нещо много интересно, тъй като все пак Лъва, в който влиза Венера, е знак, който естествено управлява пети дом, който е дома свързан с състезанията. Освен това, Венера какво е? Венера всъщност е това, което харесваме, това, което обичаме, това, което ни радва, нали? Това, което ние ценим. А пък Лъва е там, където всъщност са аплодисментите, зрелищата. По Лъва също и пети дом, който естествено той управлява, там са и нашите хобита. На колко много хора именно футболът е така хоби и със сигурност това ще бъде един много интересен месец, в който въобще състезанията, победата, футболистите, които ще носят радост, Лъвът носи радост и Венера удоволствие и наистина е много подходящ момент. Да не говорим за това, че зрелища, Лъва обича зрелища, аплодисменти и така. Така че за това Венера в Лъв много добре се вписва в тази атмосфера. Когато подготвях материала си, мислех за това и нямам как да не ви го споделя. Естествено в началото, все пак светът ще бъде футбол почти цял месец. Цял месец мисля, че не знам кога точно приключваше, но мисля, че на 19 юли, ако не се лъжа, не съм сигурна наистина, но почти, хайде да кажем, около месец светът ще бъде футбол. Сега, Венера в Лъв, да кажем малко и за нея, какво представлява всъщност. Венера в Лъв, тя иска да обича